защото ще идва да правя тук едно интервю от радиото. Бях забравила какъв цирк изкус. По радио? Как? Моята стая не може. На Теди стаята е много розова, София не дава, моята стая не е прирезна за гости, знаеш. Добре, окей, няма да се... Колко малко? Добре, но ако дойдат хората, искам да се изнесе пари. Айде. И да внимавате, внимавайте. Така, става се уредихме, само става гаджето и всичко е окей. Ела ти кажа. Ела. Къде да идва? Абе, ела бе. Къде ще го? Ела сега малко да ти кажа нещо. Какво ще Слушай сега, значи, гледам се представиш гаджето. Само докато е тук. То ще е по-добре и за тебе. Защо? Колко, защо точно аз? Защо се спря точно на мен? Защото виждам, защото си готина, бе. Освен това на тебе ще ти направи също реклама. Какво ти? Той с най-големия влогър в България. Колко? Да си гаджен от качалката Коки. Ей, голяма реклама няма, що? Запаси мечтава как съм се родила. Няма да стане! Само веднъж ще се целуне. Колко? Значи, намери си друга жертва. Ами някой друг да се представя за гаджа, аз съм човек. Кой? Купям се достатъчно проблеми. Добре, кажи ми кой, айде кажи ми кой. Кой Софи се навие ли според теб? Софи, ще навие наша мара. Коко! Работа. Не дойде в фитнес там. Не дойде на фитнес днес, не ми се обади. Аз мисля, че бях пределно ясен, разбираш ли? За кое? Унази вече унази вече, това е. Просто няма как да има нещо. Хубави, на двамата ни беше много хубаво. Остани, не ме слушаш. В момента с Лили искам да бъда с нея, разбери ли това нещо? Ама на Лили не ми пречи. Какво правиш, момиче? Спри се, бе. Кое Ти не ме разбираш, моето момиче. Не желая да нищо общо, разбери ли това нещо? Не желая просто. Няма такъв намер. Уж иска да вързва. А сега какво правим? Ай, придумаш ме преследва. Добре, че Лили излезе по-рано днес. Ако Лили беше с мен, въобще да стане. Унази вече ще за нас вече. Разбираш, съжалявам, ако си ме разбрал погрешно. Извинявай. Аз ако съм те разбрала погрешно. Да, но просто не мога да има нищо. Няма как да има нищо. Ще забрави ме просто като човек, забрави като номер, защото не иска да ми се обажда човек. Не мога да повярвам, че съм била само за една нощ. Никой не може да си играе така с мен и да ми обръща гръб. Просто ще те помогна като нормален човек в момента. Казвам ти все спокойно. Не ми се обаждай, не ме търси. Не ми кази какво правя. Не ме търси повече. Дори път няма да се дока спокойно, вярвам ли. Чуваш ли? Още не ме познава. Няма да ме толкова лесно да ме разкара. Много се извинявам. Разлягах кафето. Извинявайте, той аз ви целя. Нищо. Разбирам, що сте толкова зачетен. Тази книга е много добра, между другото. Да, и аз много я харесвам. Така и така ви разлях кафето. Нека да ви купя друго. Не се притеснявай, ще си взема друго. Има кафене. Няма нищо. Хубаво ден и съжалявам, че така ви взех. Приятен ден и на вас и аз съжалявам. Че започна деня с кафе не е никак хубаво. Ама като видях как го олях човека, предполагам, че неговия ден ще бъде много по-лош. Софи, за първи път си добре. В живота ми, както те познавам, за първи път си много добре. Ево. Гледайте го. Погледнете го. Това е... Просто това не е пример. Това не е човек. Погледни се. Пикал ли си? Какво си прави? Леле, то направо мене ме е срам да те гледам. Джихана ти от Копчан. С тия чорапи какво си правил? В гората ли беше? Когато нямам жена, нямам Къде ли правя? Какво прави? Аз не знам. Тебе изобщо, ти по-добре изобщо не бъди тука. Ей, много си добре. Покажи малко гръд, де. Как да не го пипам? Покажи малко гръд, моля ти се. Те хора нормално ли са? Те си правят каквото си. Нито някой се съобразява с мен, нито нищо. И то точно когато ми е интервюто.
Окей, здравей. Здрасти. Здравей, стълкането, чух не съм. Да, знам. Добре съм. Това с твоите партиянти. Да, запознай се. Малко сме стачко, но сме си много добри приятели. Здравейте. Това е много интересно да живеете с такъв интересен човек като Коки. Съжителството с Коки трябва хора, чаря на Капона. Между другото, аз съм Миро, неговия режисьор на клиповете, аз ги качвам. Софи. Миро, че след Коки като някой малко кученец. Кара го се чувства супер специален, но така само прави мечка услуга, нищо повече. Айде, моля ви се, не се ли гавете, човек? Излагате се просто. Като кифлоджи се излагате пред човека, аз няма какво да говоря за очи. Добре. Коки, ако искаш да отидем някъде на по-тихо да ти направим интервюто, Да, само не искам да те помоля за много малко време, понеже не знаех точен час. Не, понеже не знаех точен час, в който ще дойдете и не съм подготвен. Само така да се поосвежа, да се оправя и да се подготвя и идвам. няма никакъв Как проблем. да максимум? Това красиво интервю в кафенца, ако ми направиш, това е много добро. Направи на човека едно кафенце. Идваме сега. Добре, няма никакъв проблем. Ами, ако искате, може да направим по едно интервю по-отделно. Супер! Оказва се, че това не е просто интервю, а един ден от живота на Коки. Това ще е много голям фурор и ще се запомни за много дълго. Такъв талант е труден за снимане. Силно нещата, с които се занимава Коки преди да стане българ, са също достатъчно атрактивни. Ще ми разкажеш ли за някакъв по-интересен случай? Колко е пробвал какво ли не. Крава кучета, продаваме мекици, поздравителни пици. Идеята за влог за мързеливци изобщо не ме изненада. Каквото и да направи, колкото и да ни строява и да ни проверява, няма да успее да забуди журналист. Тоест махнати му изписано на чулото. Да, помня като правеше интересни бижута в някакви много странни неща. Събираше предмети и ги превръща в украшения. Как може да направи от нищо нещо? Малко за този влог. Не прави абсолютно нищо, пак събира публика. Пусти, заповядай. Надявам се точно. Факт ли? Значи ако цял ден ще ми разливате кафето, просто няма да се разберем така. Така и така ви го разлях втори път. Дайте поне да ви почерпя втори път. И тук сега аз колко сте му къде по-скоро. Аз трябва да ви почерпя. Ама твърдо съжалявам, няма работа. И то аз бързам, ама така и така вече втори път. Може би значи нещо, да. Може да седнем, този път е сигурно, че няма да има повече разливане. Да, Добре, аз ще искам едно чисто черно. без захар. Да, без захар. Може и една салфетка, даже две, като гледаме за теб. Да, за мен ще трябва. Добре. Това ако не е откачено. Да се блъсне в един човек два пъти в рамките на един час. Не знам дали има съдба, но ако има определено много се шегува с мен. Какво се занимаваш? Преводи правим. Международни преводи на